Нужен е закон за търговията с храни, за да има прозрачност от фермата до трапезата. Това заяви в ефира на Твоя ден заместник-министърът на земеделието Тодор Джиков. По думите му, няколко търговски вериги вече са заявили желание да подават цени в сайта foodprice.bg, в който се сравняват стойностите на продукти от малката потребителска кошница. Има примерно млечни продукти, има месни продукти, има яйца, при които се получава доста съзаема разлика. Наблюдаваме значително намаление и постоянни промоции по магазините вериги. Това означава, че има мегдан и действително тези наценки от 50 до 100% на практика не са били обосновани. Истината е, че тези наценки от 50 до 100% анализирахме, че основно от тях основно губи потребителя и българския производител. Всичките промоции, които на практика се осъществяват в веригите, са за сметка на производителите, на българските производители, не на търговците.